Еремия или Исус Дейвид Уикерсън, 1 август 1982 година Изморили сме се от пътя. От грамотевицата на Еремия ли се нуждае църквата или от благодата на милостивия Исус? Еремия беше забележителен пророк от Стария Завет. Всяка дума, която проповядва, беше като разрязващ плътта меч. Той толкова много е доса по и църковните лидери, че те го хвърлиха в затвора. Чуде се, какво ли би проповядвал Еремия, ако живееше днес? Вероятно същото послание, което каза на отстъпили от вярата Израел. Би застана в църквата дни днес и би извикал: Горко на пастирите, които погубват и разпръсват овцете! Ето, аз ще ви накажа за злите ви дела. Защото и пророкът и свещеникът се осукерниха. Аз съм против пророците. Аз ще ги накажа. Еремия 23. Направящите компромиси, хватки християни, Еремия би извикал. Защото земята е пълна с прелюбодейци. Пътищата им са зли. И силата им е неправедна. Людите ми са нечестиви. Изговарят видение от собственото си сърце. Божите деца станаха лекомислени и глупави. Извратиха думите на живия Бог. Затова, ето, аз ще ви забравя съвсем и ще отвърля от присъствието си вас. Ще докарам върху вас вечен укор и срам вечен. Еремия 23 това бяха думите на Еремия към Божия народ Израел. Но въпреки този вид проповеди, Божият народ изостави вярата си. Те се обърнаха към идолите. Присмиваха се на греха. Отхвърлиха жертвения алтар. Тръгнаха след изически идоли, идолопоклонство, прелюбодейство, всеки вид мерзост. Станаха долни и грешни. Бог позволи на Вавилон да ги отнесе в робство за 70 години. Но през цялото време този плачещ пророк гледаше към деня, в който Бог щеше да посети народа Си и да промени сърцата им. Еремия знаеше, че Бог съживяваше народа Си и ги обичаше с вечна любов. Той пророкува. Защото като насочи очите си върху тях за добро, ще ги доведа пак в тази земя. Ще ги съградя и няма да ги съборя. Ще им дам сърце да познаят, че Аз съм Господ. И те ще ми бъдат люде и аз ще им бъда Бог. Защото ще се върнат при мене с цялото си сърце. Еремия 24.6.7 Еремия беше прав. Бог наистина върна Израел в земята. И за кратко те му служиха с цялото си сърце. после отново обърнаха гръб на Бог. Върнаха се при идолите. Върнаха се към езическите си пътища. Божият народ започна постоянно да отпада от вярата си. Станаха корововрати, непослушни. Бог разбра, че Израел нямаше да пази закона. Те многократно нарушиха завета, който той направи с Авраам и Моисей. Неверието им ги унищожи, Бог каза, защото те не устояха в завета ми. И аз ги оставих, каза Господ. Евреи 8:9. От този ден нататък Бог започна да търси нови хора. Той щеше да издигне нов Израилев дом, духовен народ. Щеше да направи нов завет с нов Израел. Ето, и да дни, каза Господ, когато ще направя с Израилевия дом и Юдовия дом нов завет. Не такъв, какъвто направих с бащите им в деня, когато ги хванах за ръка, да за да ги изведа из египетската земя, защото те престъпиха Моя завет, поради което аз се отвърнах от тях, каза Господ. Но ето заветът, който ще направя с Израилевия дом след ония дни, каза Господ. Ще положа закона си във вътрешностите им и ще го напиша на сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат Мои люде. Защото ще просте беззаконието им и грехът им няма да помне вече. Еремия 31 и ще направя с тях вечен завет, че няма да се отвърна да ги диря, за да им правя добро и ще туря в сърцата им страх от мене, за да не отстъпят от мене. Както докарах върху тия люди всичко това голямо зло, така ще докарам върху тях и всичкото добро, което съм обещал. Еремия 32, 40-42 Заветът представлява споразумение. Бог се съгласи да направи нещо ново за един нов народ. Бог вече не зачиташе Израел, еврейската нация. Той се обърна към изичниците и към всички, които го бяха приели с вяра. Апостол Павел обяснява: Не всички уния са Израил, които са от Израиля, но са всички чеда, понеже са аврамово потомство. Значи, не чедата, родени по плод са Божия чета, но чедата, родени според обещанието, се считат за потомство. Римляни 9:68 също и, защото не е юдеен оня, външно такъв, но юдеен е тоя, който такъв е вътрешно, което е на сърцето. Римляни 2, 28-29 всички истински вярващи сега са духовно семе на Авраам. Ние, които вярваме, сме наследници сега. Ние бехме усиновени като новия Израел и вече всички завети и обещания ни принадлежат. Новият завет беше предназначен за вярващите. Христовите деца само чрез вяра. Ние живеем в деня, за който мечтаеше Еремия. Времето на Новия Завет. Колко много би се радвал да живее днес той и да види пророчеството си изпълнено. Както беше пророкувано, Христос беше изпратен от Отец да изпълни Новия Завет. Той подпечата договор със собствената си кръв. Той го пусна в действие в деня, в който умря. Това означава, че Бог не се отнася към нашето поколение, както към това на Еремия. Ние имаме по-добър договор, базиран на по-добри обещания. Посланието на Еремия от закона е изпълнено сега в завършеното дело на Исус Христос. И каква разлика има само между грамотевецата на Еремия и милостта на Христос? Еремия обвиняваше, а Исус не. Понеже Бог не е пратил сена си на света за да съде света, но за да бъде светът спасен чрез него. Иоанн 3.17 Църквата днес прилича все по-малко на Исус, а много служители приличат все повече на Еремия. Аз също виждам компромисите в църквата днес и искам да изгърмя срещу тях като Еребия. Виждам как се влачат християните, как показват телата си облечени в бикини. Виждам духовният им мързел, как са подвъгани от спорта, веселби и партита. Няма бреме за изгубените души. Много малко молитва, отдадени на секс, обикалящи в хубави коли, играещи пакман, шляещи се. Дори не се замислят много за идването на Исус. Някои от тях лъжат Господ, казват, че са християни, а все още пият и пушат марихуана, събират се с компании. Хиляди християни въобще не се тревожат, апатични са, не плачат, не постят. Искаме се да заплача. Оставам на семес Исус, затворен с Библията и се моля. О Господи, дай ми гореща проповед, нека ги помета. Нека ги разтърся толкова силно, че да паднат на колене и да се покаят. Господи, ядосан съм, тъжен съм, това ме разстройва. Искам посланието на Еремия. Постави в устата ми грамотевицата на пророк. Считам, че Божият човек трябва да вика срещу греха. Където и да го види. Няма да направи компромис и да не нарека греха с истинското му име. Но в същото време това не трябва да бъде осъждение. Трябва да имате в предвид, че Бог обича хората си и че е направил завет да изцери и спаси това поколение. Човекът, който гърми срещу греха като пророк, трябва също така да знае много и за Божията милост. 17 глава на Йоан е красива иллюстрация на посланието в Новия Завет. Посланието на Исус. Това беше последният час на нашия Господ. Той беше в градината, молящ се на небесния си отец със своите ученици. Моля да се изпомните, че Петър щеше да го предаде след няколко часа. Тома щеше да се съмнява в него. Всички ученици щеха да го изоставят и да се върнат по домовете си. 120-те, които по-късно щеха да отидат в горницата, също щеха да го изоставят. Но Исус не ги обвини. Чуйте тази невероятна молитва. Отче, ти ги даде на мен и те опазиха моето слово. Те приеха думите, които ти ми даде. Аз съм прославен в тях. Те не са като този свят. Славата, която ми даде, аз я дадох на тях. Нека знаят, че ги обичаш, както обичаш и мен. Иоанн 17 Ние казваме, но Исусе, не виждаш ли какво има в сърцето на Петър? Той е страхливец. Той ще те предаде. Как ти се струва, че на съмняващия се тома му е на славата ти? Тези ученици са пълни с страх и треперят. Как може да си помислиш, че са приели Словото ти? Как можеш да се молиш да бъдат обичани, когато са толкова слаби? О, да, грехът им щеше да го наскърби, но Новият Завет вече беше разпореден. Щеше да включва опрощение, милост и благодат. Ще простя престъпленията им, повече няма да помня греховете им. По Стария Завет Едемия проповядва, Греховете ви са ви удалечили от него. Бог ще ви остави и ще ви направи укор. Но Исус каза, Нито аз те осъждам. Иди си и повече не греши. Елате вие, които сте отрудени и обременени и намерете почивка за душите си. Нещата вече се бяха променили. Грехът все още е омразен на Бог. Но вече имаме жив Спасител, седнал от ясно на Отец, молящ се за нас. Той се моли така, Отче, пази ги от лукавия обичайки със същата любов, с която обикна и мен. Прости им от пази ги с силата на Твоето име. Вижте разликата между посланието на Стария и Новия Завет. Когато беше отхвърлен от хората, Еремия се моли да не простиш беззаконието им, нито да изличиш греха им пред лицето си, но да се съборят пред Тебе. Ти подействай против тях във време на гнева си. Еремия 18.23 с други думи, Господи, накажи тези живеещи в компромис хора. Изпрати съд и проклятие. Покажи гнева си срещу греха, О Господи. А сега чуете Павел в Новия Завет. Той пише до църквата в Коринт, която беше плутка, пълна с раздор, егоистична, привързана към света и слаба в моралните стандарти. Въпреки това, апостолът се обърна в писмото си към тях последният начин. До Божията църква, която в Коринт, и до осветените в Христа Исуса, призовани да бъдат свети и заедно. Благодат и мир да бъде на вас от Бога наш, Отец и от Господа Исуса Христа. Винаги въздавам благодарение на Моя Бог за вас, за Божията благодат, която ви е била дадена, по който начин се потвърди свидетелствуването за Христа между вас, който и до край ще ви утвърждава. 1 Коринтини 1, В Следващият момент Павел казва Казаха ми, че между вас има много разприи стих 11. Свети в Христос, защо се държат по-скоро като шайка бунтовници? Те все още бяха бебета в Христос. Апостол Павел не писа само до някои от най-добрите им светии, той писа до цялата църква. Но те все още бяха обичани. Той не ги обвини и не им проповядва закона. Без да прави компромис греха, той ги учише на Божията благодат. Исус не се отказва от нас, защото сме още плъцки или незрели, или слаби. Божият народ днес има нужда от по-малко шамари и повече от неговата милост и любов, въпреки че все още има много плътщина. Аз го тълкувам по този начин. Сега, когато сме в Исус Христос, в Неговата сигурност, нека си сътрудничим с незрелостта и плътското, което все още живее в нас. Еремия проповядваше послушание чрез закона, Исус проповядва послушание от любов. Посланието на Еремия в Стария Завет беше – Страхувай се от Бог, покорявай се на заповедите му и бъдете благословени. Или не се покорявайте и бъдете отхвърлени. Посланието на Исус в Новия Завет е Ако ме люби някой, ще пази учението ми. Който не ме люби, не пази думите ми. Йоан 14, 23-24 Можете да забравяте всички проповеди относно това, защо Божият народ е непокорен. Защо продължава в греховете си? Това е просто поради липсата на молитва и нечетене на Библията. Не е духът на този век. Не е поради големите изкушения. Не е защото не свидетелстваме или не постим. Най-вече е поради липсата на любов към Исус. Исус ни предупреди, понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозина ще охладне. Исус се опитва да ни каже, не се нуждаете от грама керемия, за да стоите далеч от греха и света. Трябва просто да се събудите и да се приближите към мен. Без осъждение, без вина, без страх. Просто ми обичайте изцяло и ще изоставите греховете си. Павел попита коринтяните. Що искате? Стояка ли да дойде при вас? Или с любов и кротък дух? Първо коринтяне 4.21 Толкова е трудно да научим, че в новия завет Христос ни обича независимо от това, кои сме и какво правим. Помислете, той обича грешниците, докато са в греховете си но ти можеш да презреш любовта му, да я отхвърлиш и да бъдеш загубен дори когато той те обича. Всички пророчества на Еремия са изпълнени в Исус. Моля ви, спомнете си най-славното обещание на Стария Завет. Те не ще отстъпят от мене. Еремия 32.40 В Стария Завет нямаше такова обещание. Това беше договор между Бог и хората. От човека се изискваше да пази своята част или договора се разваляше. Бог каза, те не опазиха завета ми, така че ще направя нов. Но този нов завет не е между Бог и хората. Бог знаеше, че ние не можем да спазим нашата част. Той вече трябваше да спази само своята част, но и нашата. Той направи едностранен договор със своята част. Ние не правим нищо, а само вярваме и си покоряваме от любов. Той обеща да пази всички вярващи да не се отдалечат от него. Бог всъщност казва, Вие не сте в състояние да сте ме верни. Обещанията ви са празни. Човешките ви усилия ще се провалят. От сега нататък аз ще ви пазя свръхестествено. Аз ще спазя вашата част. Повече няма да се отдалечите от мен. Аз имам грижата. Истина е. Прочетете го. Те няма да отстъпят от мен. Ще кажеш, о, ами всички е грех? Фървува наркоманска епидемия, алкохол, безразборен секс. Бог казва, аз ще ви пазя по време на изкушението, което идва да изпита земята. Ти ще кажеш, ама телевизията става толкова мръсна. Филмите днес се правят фана. Изкушенията са ни обиколили от всички страни. Бог казва, ти не ще ме изоставиш, аз ще те пазя да не паднеш и ще те представя безгрешен пред Божия трон с огромна радост. А ти ще кажеш, но мен не е страх, хората отпадат от вярата. Сатана се опитва да ме обескуражи. Самотен съм, объркан съм, бъдещето изглежда черно. Хората се развеждат навсякъде, домовете се разпадат. Не знам какво става с този свят. Бог казва, ти няма да ме изоставиш. Аз ще те държа в дънта на ръката си. Не се страхувай. Ще възстановя всичките ти години, които е изпоява гасеницата. Ти ще бъдеш помирен и прият. Ти ще кажеш, ами ако падна накрая, ами ако се завлека и падна отново в грех, ами ако духа на този свят ме изкуши и аз се подхлъзна и ме изхвърлят, Бог казва, ти няма да се отдалечиш от мен. Аз не съм ти дал дух на страх. Когато врагът дойде да като потоп, аз ще издигна преграда пред него. Аз ще те доведа до себе си. Ето, дойдохме до пророческата част на посланието. Пророците предвидиха, че Бог ще издигне армия в последното време. Осветени хора. Христос няма да се върне за болна невяста. Той няма да се върне за победена, разбита и усекатена от грях църква. Той няма да се върне за облечен в мръсни дрехи народ опетнени с разложението на този зълвек. Не, Христос ще се върне за свят народ. Победители, вярващи, които са постигнали победата на цялата сила на дявола. Как ще издигне Бог такава свята, чиста и силна армия? Той ще изпрати пробуждане на силите си. Та ще очисти ливийците и ще ги притопи като златото и среброто. И те ще пренесат Господу приноси с правда. Малахия 3.3 той ще възстанови браковете, изцари семействата и ще премахне горчилката, лично и чрез благодата си. Ето, аз ще ви изпратя пророк, преди да дойде великият и страшен ден Господен. И той ще обърне сърцето на бащите към чедата и сърцето на чадата към бащите им. Да не би да дойда и поразя земята с проклятия. Малахия 4, 5, 6 Той ще накара святия дух да ни изпрати голямо обещание. Но казва Господ, даже и сега се обърнете към мене с всичкото си сърце, с пост, с плач и средание. И разделете сърцето си, а не дрехите си, да се обърнете към Господа вашия Бог, защото милостив и щедър, дълго и много милостив. Юил 2, 12-13 Мързеливото, каращо е през просото, мислищо за спорт, поколение ще се обърне. Ще плаче, ще пости, ще разделе сърцето си, ще се обърне към Господа с цялото си естество. Да, неустивият Бог е обещал да го направи. Единственото, което може да попречи на Бог, е неверието. Ако се пресегнеш във вяра, обещанията за възстановяване са твои и мои. Ние няма да се заклещим в някаква си суха пустина, както стана с Израел. Ние отиваме в обещаната земя. Можем да почувстваме как Бог увещава хората си от цял свят. Духът върши неговото дело, измъкваш хората от студената им, греха и духовното им робство. Ако ние не се предадем, ако не обичаме Бог, Духът ще излезе на улицата и ще издигне нов народ само за една нощ. Наркомани, проститутки, алкохолици, гангстери, те ще заменят тези, които отказват да се предадат на движението на духа. Ние не отхвърляме Еремия, нито посланието му. Той изяви Божиите думи в неговото поколение. Но сега виждаме как Исус ни дава възможност да изпълним всички заповеди чрез вяра в кървавата жертва на кръста. Днес е ден на милост, а не на гняв. Благодаря на Бог за новия завет на милост, любов и благодат. Бог да е на помощ на онези, които отхвърлят подобно предложение. Те ще умрат в греховете си.